Много си харесахме видеоклипа към песента. Приноса за този видеоклип изцяло е на медийна група Добруджа. Много ви благодарим за подкрепата. Искаме да изкажем персонални благодарности на Стефан Калев, защото той работи по клипа. Благодарим много. Надяваме се да си хареса на всички. Първо мисля, че ще се зарадват най-много самите участници в клипа, децата. Те винаги така много спонтанно изразяват своята радост. А ще се зарадват, естествено, аз ще се зарадвам също, техните приятели и близки. А се надяваме клипа да се хареса и на всички хора, които го видят. В изработката на песента се включиха много хора. Естествено, първо трябва да споменем името на текстописеца, тъй като в началото обявяваме конкурса за написване на текст за коледна песен. Тази година отново най-много ни хареса текста на Татяна Иванова. Мисля, че тя е позната в Добрич вече, защото това е едно младо момиче с голям талант и се изявява в много сфери. Но тя пише и е член на клуб за творческо писане Литературна къща с ръководител Генка Петрова. Харесахме много нейния текст и отново направихме песен всъщност по неен текст. Също така в изработката на песента се включиха младежи от студио Сарандев. Те написаха мелодията. В песента се включи също и Филип Филчев. Той даде идеи за аранжимента и свири китарата при записването на песента в студиото. Трябва да благодаря естествено и на моя колега Петър Петров, защото той изцяло се ангажира с звукозаписа и обработката. Така че това, което всички ще чуят като готов запис, е продукция на Младежки център. В нашето студио е записвана песента. С тая песен искам да пожелая на всички да имат повече топлина в сърцата си, повече съпричастност към проблемите на останалите и да мислят за Рождество като за най-святия празник. С мен, нека заедно стоплим света. Днес е най-светлия ден и вълшебство се крие в нощта. Ела, обичай с мен, нека заедно стоплим света. Днес е най-светлия ден и вълшебство се крие в нощта. Днес е най-светлият ден и вълшебство се крие.